Сериозни критики отправиха от Съюза на съдиите към проекта на БСП за антикорупционен закон. Това стана по време на срещата в Народното събрание, където лидерът на столетницата Корнелия Нинова запозна съдиите с варианта на партията. В него се предвижда председателят на така нареченото антикорупционно звено да се назначава с указ от президента, а неговите заместници са с квалифицирано мнозинство от 2/3 от народните представители. Именно това предизвика критики от страна на ГЕРБ, които в своя вариант предлагат председателят заместниците на антикорупционния орган да се избират от Народното събрание. По време на срещата с БСП от Съюза на съдиите също определиха това като много сериозен проблем. Новата агенция антикорупция би се превърнала в едноличен орган с силно централизирана вътрешна йерархия, която не подлежи на отчетност и контрол. Три са основните области, които посочваме като проблемни. Едната е, че считаме, че трябва да се предвиди механизъм, който да осигурява прозрачното назначаване на ръководител на тази агенция от президента, който да включва яснота защо се номинират определени кандидати, защо президента избира част от тях като такива, които ще ръководят агенцията. Следващия проблем, който отчитаме, е с отчетността на самата агенция, тъй като не виждаме механизъм, който да предполага тя да дава публичност до толкова, доколкото, разбира се, е необходимо във връзка с работата й, на някои от институциите, било то президент или Народно събрание. И третия проблем е във връзка с разследващите функции, които се възлагат, които по принцип не са противоконституционни, но следва много добре да се намери баланса между, от една страна, йерархичната подчиненост на разследващите агенти на директора на агенцията, от друга страна процесуалната подчиненост на прокуратурата. След срещата председателят на БСП увери, че ще се съобрази с препоръките на съдиите. Първо да се разпише много по-ясно процедурата по номинирането и избиране и назначаването от президента на председателя, за да бъде по-прозрачна, да могат да видят хората, кого той номинира, кого назначава и така нататък. Ще помислим как това да го добавим в проекто закона. Второ, да предвидим по-добра отчетност, тъй като този орган ще има големи правомощия за разследване на корупция по високите етажи на властта, да има по-ясна и категорична отчетност. Също ще се съобразим с това и ще намерим начин да подобрим текстовете в тази посока. Продължаваме от тук нататък срещите с Върховен административен съд, Главна прокуратура и така нататък. На 2 септември Националният съвет на БСП ще вземе окончателно решение относно проекта им за антикорупционния закон. Ден по-рано на обществен дебат в рамките на заседанието на парламентарната правна комисия ще бъде подложен антикорупционният проект на управляващите. В него се предвижда председателят на въпросното звено да се избира от парламента, което ще гарантира неговата отчетност пред Народното събрание, така че да подлежи на нужния контрол. В специално становище от Съюза на съдиите настояха структурата да бъде независима от властимащите и да действа самостоятелно, но едновременно с това да бъде отчетна.